Така, здравейте на всички. Казвам се Любо, не за първи път ще си премеря килограмите и сантиметрите, за да видя дали ще има резултат от режима, който ще опитам да следвам. Сантиметрите, както виждаме, не са добро и не са хармонични. Обиколката на шкембето ми е, както виждаме, 108-109 см. Ако колкото и да го глътна, не мога да падна под 99 близо. Т.е. 10 см, но разликата е, меко казано, огромна. Сега да видим килограмите. Така, както виждаме, килограмите са 89,5. Разбира се, има кило дрехи по мен, но въпросът е дали ще успея да отслабна тези 15-20 кг, които имам желание. Хайде, излизаме.